Защо е по-добре да наемем инвалидна количка, вместо да купуваме, ако ни трябва за кратко? Вижте това видео и ще разберете. Ако ваш близък е изписан от болница и има временна нужда от помощ при придвижването, или ако ви се налага да закарате някого до лечебно заведение, инвалидната количка значително ще улесни процеса. В такива ситуации покупката на количка не е най-доброто решение, особено когато необходимостта от нея е краткосрочна. Именно тук идва на помощ услугата за наем на инвалидна количка удобен, гъвкав и икономически изгоден вариант. А ето и предимствата. Първото предимство е икономическа ефективност. Закупуването на инвалидна количка може да бъде значителен разход, особено ако ще се използва за кратък период, наемането е на достъпна и ниска цена. Друго предимство е, че когато наемате инвалидна количка, не се налага да се притеснявате за поддръжката и, както и нейното съхранение. Ние ви предлагаме възможност да наемете количка, като нашият офис е в град Пловдив и съответно количките се отдават в рамките на област Пловдив. В заключение може да се обобщи, че наемането на инвалидна количка е разумен и достъпен избор за хора, които имат временна нужда от помощ при придвижването. Това е удобна и икономична алтернатива на покупката, която осигурява качествено оборудване без излишни разходи. Ако ви предстои изписване от болница, пътуване или грижа за близък с временна затрудненост в движението, обмисляте възможността да наемете количка, тя ще улесни вашето ежедневие и ще ви спести средства. При нас също така може да намерите болнични и ортопедични легла под наем, както и антидекубитални матраци против рани. Ние ви предлагаме достъпни цени и високо качество на услугата, оценено от над 70 души с 5 звезди в Google отзиви. Може да ни намерите, като напишете в Google МАПС болнични легла под наем Пловдив или на посочения в описанието телефон.